Браво, Камили, най-много стигнати. Сколко опита? Камили, не барай. Мотора ти! Ей! Няма фърляш на Жорката мотора! Няма да фърляш на Жорката мотора, ей! Виждате Камилата си мъчи! Пушка! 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 Покажи как пали! Ще го наплюй! Браво, бе! И на скорост ли, бе? С флашка ни трябва. Дай да го извадим. Стига, бе. Мамо, дай, бе. Вино ли пива? Какво пива? И бира. Смеси ги, бе. Толкова трябва, то Камила, то вода само пива. Парете го! Качи му се да и па неговата майка да и па. Държите! Излезе от ръка и се мота, там излезе чичо дядко. Дай му да изгичи мота, гледай там. Леко с моторчето ми. Чита се! Излезе, това е излязъл. Единственият излязъл. Защото веднага първо, че пак се излезе. Ямаха излезе сама. Единственият излязъл. Без водача излезе самата. Сама. Без райдера. Само Камилата най-тежкия. Сега ще вървеш, ще го изкарам. Тото не може да... Там точно върху чепса ще го хвърли. Голяма трагедия. Второ ли? Второ ли? Второ ли? Ще ви покаже баскет, който обръща. Тука били, бе! Ау, майко! Чакай! Ще ходим ли някъде, бе? Ще ходим ли някъде? Тия дупки ги копаха първи. Ямаха, само Ямаха Синьо. Ана, майко! Изчечи маслото! Ето следващия мотор се качи без райдера се качи. А пак по дървото, виж го! Може да съм само на Ченю първо застанал пред мене и на границата към дървата му, ама като попадна границата, Бегай! Бегай! Ай, дай му! Падна, тя се личи. Падна ми скоростта. Падна скоростта, тя и там отдолу падна. О, там трябва да го изцепиш. Само как е Михи, бе? Вече ти го разсута италиански. Няма, бе. Сега ми дълбочината е, че не дева. Сега трябва да му сука да захапа ходи. Пак ли ще пробваш? Може да там иска газ. Там много намаля.